Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в първи епизод на може би една от най-интересните игри, които съм играл някога. За жалост началото на клипа ми се прецака и затова сега го снимам ново. Та играта реално ни показва как се е развило човечеството през времето. Преди да започнем обаче, не забравяйте, че ако искате още на нея, не забравяйте да пръснете лайк бутона и да се абонирате, като си включите и камбанката, за да мислите всеки ден. Също така може да използвате и промокодът HEX19 за 10% отстъпка на продукти от OZON.BG. А сега, приятно гледане! Какво е това? Вау! Я, рибка! Въй! Каква природа само! Африка! Преди 10 милиона години! Еха! Ой, змия! Ужас! Бягай! Мале, добре, че я видя. Алигатор. Тук има много опасни създания! Ай. Котенце. Сега ще нападне алигатор, нали? Да. Рип. Абе, няма да бъде толкова приятно, колкото си мислех. Да видим се пак. Доста интересно начало ни спретнаха. Опала, как изчезнаха всичките. Част първа преди нас. О, рибка. Знаете ли кое е най-якото? Че в началото ще бъда маймуна. А вие знаете, че аз обожавам такива същества. Така че нямам търпение. Оглеждаме се. О, ще хапваме. Мама мия! Що за пиле си ти? Това малкото аз ли ще бъда? Изглежда, че да. Така, трябва да намерим място, на което да се скрием. Или да се върнем при племето ни. Добре. С това умение можем да разглеждаме различни неща. Като например, ето там имаме място за криене. Там какво имаме? Я да видиме. Още едно място за криене. А това горе какво е? А! Тук е племето ни! Какво да направим? Направо към негото отидем, а? Аз така предлагам. Така, мога да скачам! Това е яко. Трябва да премина от другата страна на реката, което значи, че може би ще трябва да използвам някой от дърветата. Ето натам е племето ми. Така, скачаме на тук. Оле де мале, каква сладка маймунка съм. Мога ли да си остана с нея до края? Я да видим пак. Ето натам, окей. То дори не се знае дали ще е нужно да преминавам реката, по-скоро да движа по нея. Така, охо. Защо обаче обстановката изглежда толкова страшна? Ай. Мисля, че почти стигнахме. Така. О! Оправи се! Yes! Дайте да се катерим нагоре. Дай по тези скали. Айде, маймунке. Вярвам в теб. Знам, че можеш. Ух. Тук долу няма да се връщам повече. Не мога да мина от само обаче. А, добре, покатерих се. Ай, каква красота само. Абе, чакайте. Ето тук съм аз. Къде тръгнах още нагоре? Слизай. Открих си племето.
Какво става сега? Охо, здравей, приятелю! Ще танцуваме ли? Това е майката? Това може би дъщерята? Осъзнаха, че бащата загина. Еми, какво да се прави, такъв е живота. Сега имаме предизвикателство. Може ли моето геройче да се справи по-бързо от предците ни? Така, добре, нека разгледаме наоколо. Какво имаме тук? Нещо непознато. Окей, какво е това? Камък! Мале, ама той камъка е по-голям от ръката ми. Въй! Мога да го изследвам. Я да видим. Душим. Мале, това е интересно. Отключихме нов предмет. Гранит. Добре. Сега вече мога да го пусна. Не ни трябва. И сега, когато има такива камъни наоколо, ще ни се показват и директно ще знаем какви са. Това е яко. Тук има някакво дърво. Я да видим какво е то. Така. Чупим клонче. След което ще го погледнем. Мали! Какъв този клон, бе? Аз мога да пребия някой с него. Въй! Това е увяхнало клонче. Мога ли да се бия с него? За жалост не. Окей, тогава го оставям тук. Доколкото знам, ще се налага да пием вода. Я да пробваме. А! Мога да го разуча първо. Опитвам. Това е пресен източник на вода. И сега директно ми дава да си пия. Ето така. Това е яко. Така, я да разгледаме какво още имаме. Ето тук има нещо. Така. Да отидем. Оле, аз потънах целя под водата. Взимам го. И нека разгледаме. Интересно растение. Някакъв вид трева се оказа. Изпотрябвала ми е. Освен ако не мога да я ям, я да пробвам. Не, не ми дава. Окей. Спираме да се огледаме за други неща. Аз мога да използвам и своето обоняние. И по този начин може би да запомня някакви неща. О! Отключи се нещо. Я да отида до него. Така, хайде. Откъсни си едно такова. Я да го разучим. Ето така. Интересно. Това може да служи за Охара Коледа. Храна! Хорстейл. Окей. Конска опашка. Да го хапнем. Майко мила, мога още да ям. Това е яко! Тази игра започва да ми харесва все повече и повече. Я виж, и останалите започнаха да ядат такива. Абе, изядохте ми храната! Гадини мръсни! Добре, нека разгледаме се още неща. И горе-долу да науча околността, за да не се изгубя случайно. Натам има хищници. Бягаме! Знаете ли какво? Дайте първо да науча какво има в базата ми, пък тогава ще ходя на други места. Така. Какво е това тук? А! Тук мога да спя. Я дайте да пробвам. И сега заспивам. Опаля. Толкова малко ли спах? Аби искам повече. Така. Той сънува. Това е баща му. О, колко сладко. Вижте какво друго сънува. Окей, мисля, че е време да ставаме. Трябва да хапнем и да пинем водица. Но,
Айде, на водата! Давай, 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 пи, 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 пи. А, така. Чакайте да не препия. Сега ми трябва храна. Ето тук има от тези. Мисля, че са същите. Да, точно така. Ядем. Хайде, цялото да го уръфаш. А, така, голям да пораснеш. Хи-хи-хи! Ооо! Я вижте какво имаме горе. Там е умрял баща ни. Ай... Тук имаме нещо ново. Да се качим на това дърво. Така ще успея ли? О, не! Страх ме да скоча! Ей, там открих нещо ново. Скок, подскок, подскок. Какво е това? Да го вземем и да разгледаме някакъв нов вид камък, може би? Оу! Обсидиан! Яко! Да видим тази миризма. Непознато. Окей. Ами да си взема от това. Какво е? Ха! Това прилича на чушки? Вау! Нова храна! Това се оказа някакъв си горски плод тами или нещо от този род. Хора, героят ми замръзва обаче. Трябва да отидем на топличко. А как можем да се стоплим? Това е големият въпрос. Няма ли как да си запаля огън? А не, добре. Когато не съм на дъжда се стоплям, което е супер. Трябва да се кача на това дърво. Ох, ами изглежда, че дъждът няма да спре скоро, така че директно се качвам върху дървото. Шляп, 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 шляп. Реката ме завлече за секунда. О, трябва да внимавам. Я да му се не види. Добре, давай, давай, катери се, маймунке. Обзалагам се, че това е някаква храна. Ето така. Да вземем и да разгледаме. What? То това е по-голямо от мен. Кокос. Супер. О, открих още нещо ново. Бързо натам. Скок, подскок. Може би гъбите? О, да. Така. Вземаме една гъба. След което естествено ще опитаме, само да не се натровим. Айде! Африкански някакви си гъби. Окей, нямам идея какви са тези. Нека си я доядем обаче. Оу, оу. Нещо ми стана със стомаха. Май получих газове. Знаете ли какво? Ще ги оставя тези гъби. Не ми харесват. Аз защото искам да опитам от всичко и ще взема да умра тука. Също така друга опция в играта е да се прехвърляме в различни тела. Като мисля, че когато съм голяма маймуна няма да има проблем да излизам извън стадото. Което значи, че по този начин ще мога по-бързо да разуча новите неща. Ето сега, например, излязох от стадото и все още мога да разглеждам неща. Така, я да видим какво е това. Идваме насам. Вземам. Разглеждам. Нов вид камък, може би? О! Защо малката маймуна е с мен? Басалт. Да включим миризмите, защото те са също много важни. Това, ако не се лъже, е храна. Точно така. Още храна. И още храна, може би. Не, нещо ново. Окей. Да видим. Така, да бъдем внимателни. Вземаме. И какво е това? Оле-ле, оплаши се за секунда. Кат! За тази храна чувам за първи път и не желая да я пробвам, ще я оставя тук. Ами хора, аз смятам до тук да приключвам с първият епизод. Надявам се играта да ви е интересна и ако искате още на нея,
Не забравяйте да пръсете лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!